Как си отива Народното събрание? Достойно или с позорни врътки за спасяването на Гешев? Какво се случва на капитан Андреево, след като 70 лева се досвидяха на държавата в делото с частната лаборатория? Врата у поле или ефективен контрол? Само за кметското място в столицата ли ще се бори новоочредената партия Спаси София? В студиото бившият депутат, пиар-експертът Арман Бабикян, бившият шеф на Агенцията за храните и настоящ депутат от Продължаваме промяната, професор Христо Даскалов, адвокат Христо Копаранов от Спаси София. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията – това си ти.